От най-обхващащите преживявания за създателите е да наблюдават как броячът на гледания спира да се актуализира или даже намалява. Това не е дефект, а умишлена част от процеса на валидиране на YouTube. Процесът на валидиране – забавяне, замръзване или промяна. Официалните правила на YouTube гласят, че след публикуване на видео всички показатели за ангажиране, включвано гледания, харесвания и абонати, преминават през алгоритмичен процес на потвърждение. За да се гарантира, че гледанията идват от реални хора, а не от компютърни програми, системите на YouTube могат временно да забавят, замразят или променят броячът на гледанията. 5. Това замръзване е функция, а не грешка. Броячът умишлено се паузира, докато системите за одит анализират входящите сигнали за гледане в реално време, за да идентифицират и филтрират очевиден спам, ботове или друг нелегитимен трафик. 8. В миналото този процес беше известен като 301 плюс замръзването, когато видеоклиповете често спираха да се актуализират след като достигнат 301 гледания, докато първоначалният одит не приключи. Въпреки че този специфичен брой вече не се използва, същия основен механизъм за одит в задния план все още е в сила.